О, не! Да ти помогнем ли? Колко са глупави? Добър улов, браво! Майка ти буклук! Тия ни накаха! Кохера извади от раницата. Няма да стане иначе. Тя си напи това. Ти така ли ловиш риба, бе? Аз не знаех. Това е, как му казваха, прилов, както казват мрежарите, както го дефинират в закона. Когато хващаш някакви други риби в мрежите. Затвор ли ги бил? Това трябва.